Партньори в криза. Добре дошли в Партньори в криза. Аз съм вашият терапевт, доктор Фъзли. Грег, нали говорихме за това? Как се чувства Марлън така? Неудобно. Да. И Франсин, Кларк може да е мишка, но преди всичко е твой партньор. Също имаме нова двойка партньори. Как стигнахте до вашата дисфункционалност в отношенията? Ние сме официални партньори от седмица. Честит ни юбилей! И си функционираме добре, отлично дори. Ние един вид спасихме града, така че това да сме тук е някакво голямо недоразумение. Вижте как тя отговаря първа. Не дава на партньора си да говори и тупка с крак, когато потиска дискомфорта. И вижте източника на нейния дискомфорт в привидната незаинтересованост на нейния емоционално несигурен партньор. Така, да поздравим своите партньори. Добре, за жалост Каран избра да приеме усмивката на Джоел като знак за агресия. Не се ежи, Каран! Каран, не се ежи! Дай се мъркуча! Зайче, лисогер, сега ще видим колко ви бива. Ако се провалите, ще ви разделя! Кракът на никоя змия не е стъпъл в зоотопия. Хопс и Уайлд? Уайлд и Хопс. Елитният екип. Съжалявам, Пол. Каним ви отново в Зоотрополис. За филмовото събитие. Което ще остане в историята. Тук има змия! Спри в името на закона! Много съжалявам! Не ми дърпай ушите, не ми дърпай ушите, не дърпай зайче за ушите! Трябва да помогна на семейството си! Гюле! Зоотрополис 2. Знаеш ли, това не е най-лошата ти идея. Еха, това беше почти комплимент. Това с ушите е най-лошата ти идея. Ами добре. Само в кината. 28 ноември на 2D и 3D.